Двор, украсен с трева и кутии пълни с лакомства, фъстъци и плодови резенчета, посрещнаха маймунката Джоан. Две уникални торти с конфитюри и картофи са били специално приготвени за едногодишния обитател на зоопарка. Доброволец в зоологическата градина е направил картонена къща за кукли с цифрата 1 за празника. Така че това е един изключителен първи рожден ден. Джоан дойде на този свят доста трудно. Тя трябваше да се роди с цезарово сечение и впоследствие се оказа, че има здравословни проблеми. Но сега вече всичко е наред и ние сме много щастливи. Веднага след раждането си малката Джоан е приета в болница с пневмония. Здравословните проблеми обаче са преодолени и тя и майка й се връщат бързо в зоопарка. Джоан е 17-та горила, родена в зоологическата градина на Сан-Диего.